Така, здравейте хора, днеска сме пак в кръчмата на Митко Чорбата и искаме малко да поздим тук и да се приказваме. Ко правиш, брачет? Нищо, пия кафетко. Аз пия ракия. Силна? Дай да опитам. На ти да, пи. Чакай, аз ти дам една. На ти една силна. Аре. Че много силно. Ти дам една слаба. Пиян станах, пиян. На ти една слаба. На ти слаба. Сега да я спия една. Няма да пия, ще я спия така силна, много силна. Айде да пусти малко музика, ти да мога ги купи тия тонклони. Да, имаме тонклони вече. И така, айде да се насладим на прекрасната музика. Аре! Sledeći въпрос за деда, заговорете за място. Заложа къща кабара. Къде? И от мене специално за всички белославци, оригинално. Оригинално с бандерол. За всички белославци. На здраве! Ръгана първа, нещо отърва. Ева спасим суо. Кой на мене ще ми прави урвенски. Така, стига толкова музика. Хубав кичик. Чай да седаме малко сега на масата. Сега. Така. Ето Кажи ръкица. нещо. Не ги пуска. Това ще е от нас. Айде, чао.